Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем Minecraft Build Battle. Вие ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така тази вечер ще бъда на живо към 20:00, ще играем GTA 5 онлайн, след което Fortnite и най-вероятно ще гледаме някое предаване, когато дойдат по-късните часове. Така че ще ви очаквам на лайфа, а линк към него ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Хайде сега да видим какво ще строим. Кран, трактор... О, аз съм навид за кран. Айде охлюв, да направим... А не, чакай, ние не правихме ли охлюв пак. Птица. Монстъре, аре да направим пили от Angry Birds как се изстрелва. Първи път ми харесва твоята идея. Така, аз ще направя прашката. Червеното пили ли? Ядосно. Е, червеното, то е най-популярно, бих казал. Добре, само да избера материала. Добре. Пет на сам. Как е почва пиленцето? Добре, ти прави пилето. Аз ще правя прашката, 4 ще бъде така. Чакай, че не ми дава да взема цветовете, които искам. Добре, ще ползвам бяла вълна за коремче. Другото не ми го дава като цвят. Я направи колко ще е дебело, да знам горе долу как да го разпределя. Колко ще е дебело, сега ще го направя на дебели, да? Ето толкова. Толкова дебело? Толкова ще е дебело и ще... Ето тук ще има още едно блокче настрани от червеното, това ще е. Така че го направи едно настрани просто. Е така. Добре, стой. Чай, че се опитвам още да го измисля как ще ми харесва. Така че и на мен да ми хареса, по принцип. Ако на мен ми харесва, значи на теб ще ти хареса. Аз съм много по-претенциозен от към такива неща. По принцип. Напри го така, че да мога да опъна някакво въже. Как да го направя да опънеш въже? Аз него не знам още как ще го направя, па въжето да ти го мисля. Добре, 1, 2, 3, 4, на петото е блокче. 1, 2, 3, 4, на петото... Локче. Няма да го правя много дълго, ето толкова дълго. Какво ще кажеш? Добре. Чай вие само колко го вдигнах. 1, 2, 3, 3 стъпала нагоре. 1, 2, 3 стъпала нагоре. Тук. Не знам как е опашката му, така че опрей му газа, като измислиш начина за опашка. Добре. Тук обаче нещо не стана еднакво. Къде? Чакай. А, ето го. Добре. Така... Сега да оправим и това. Оправи. Аз тук върша работа на пилищока. Добре. Трием... Не, всъщност няма да трием още. Okay. А не, също той имаше червено на прашката. Това дава ли ми да го ползвам? Не. Това не искам, червена вълна. Или пък много ще стане червеното. Няма да стане много червено. Мисля, че става готино пиленцето. Добре, справя се много добре. Кое му е гъза? От тази страна ли? Това му е устата, това му е гъза там. Да, не знам добре. Как да го направя гъза. Не познам тия пилета как се. Опа! Вместо грей написах гей. Моля? Каза? Нищо бе, не си... Така... Добре... Така малко ще трябва да правя тук за пилото. Добре, при аз мислях, че си го оформи от цялото и затова... Не, сега вече го оформих, сега едно 100% оформя. Така ли? Да. Добре, еми... Само нагоре не съм го направил. Значи, позасилих го вече. Цак, цак, цак. Ето така... Нещо черно... Ето го килимчето. Ето така. Давай, айде! Чакай, ей! Очите му не съм направил. Пълни го ти нагоре, аз ще му направя очите. Да, аз това искам да направя. Ще ми е много трудно по принцип да го оформя. Абе, никой не те е питал дали ще е трудно или ще е лесно. Важното е да се направи. Знам, че е нещо топчесто. А, е, така са готини. Ма не изглежда ядосан.
Топа точно ядосано ли трябва да е? Е, нали беше angry? Е. Нашето може да е happy. Ще му направи ни вежи е така. Ядосан ли изглеждаш? Що горе? Ай така да му изпъкват очите малко. Тука отгоре е... О, е така ми кефянски много. Ай, тук обаче си му оставил дупка в лицето, брат. Сега ще я запълня, бе, спокойно, брат. Мърдни от... Ето аз я запълних. Добре. Според мен е това тука му почва много високо, ще го махна. Кое бе? Брадата, малко я свалих надолу. Че... Сложих му едно перчемче. Добре, ма чакай, тука е така ще му направим. Я вдигни перчемчето още. Не, много му става, много му става. Не му става много, е така седи блок само. Да, и така е, окей, добре, окей, окей. Чакай, така, не знам дали няма да е по-добре. Искам да видя как е. А, може би, гледай сега, гледай. Не, не. Може би ето така. Да, служи му и под очите. Ето тук под очите се едно самокървави. Яха! А дали да не му, дали да не му наредим зъби? Знаеш какво, мисля, че е добра идея. Я чакай, да чакай, аз ще ги наредя, стой. Само пробвам нещо, не бой се. Аре бе, що не ми ти ги си... трие? А, добре, стиги. А, оп. Чакай, ще му направя детайл по газа. Не бе. Оо. Човек, много се забавих с това. Къде беше? Аз съм забравил. Бели зъбки. Я, ела да видиш. Как е само на крилата да му сложи като пера се едно. Добре, ела да видиш. Идвам. Бързо. Чакай. Ето ги. Знаеш какво готино е. Някаква причина е готино. Като штръба баба е. Оп. Тука ще я го изпусна. Оле майко. Така 10. Я се разкара, искам да го снимам с ладура. Махам се. Мале. Малко криви зъбки с ладура. Ето, това е целта да са криви. Що ме кефи? Брада. What? Леле. No bird. Няма, има птици, просто са в клетка. И са да. Ооо. Бая екзотично. Ехе, джиджи, джиджи. То папагал е малко старичък. Така... Какво е това, бе? А как беше? А... Сещаш ли се? Не се сещам, това ми изглежда като някакво пиле ангел. Човек, това беше лого на нещо. Или от някъде ми е много познато. Това пее, добре. Обикновен папагали. Както направи гълъб някой няма. Това е готино, това е готино. Не е лошо изпълнението, просто е малко. Пеликан? Не, или? Това не е пеликан, Василе. Е, какво е, баш това е? Ох, помислих, че това е нашето, защото видях човека с хиксовете. Това е самолет! Да, буквално облак. С черен дес. Angry Birds! Трябваше да туриш зелен. Имаме... Good... Legendary... Empty Birds. Файт. Не. Уния от... Не знам какво е това. Фламингота. О, ето това беше яко. Да, фламингото е много яко. Айде де. От хрониките на Нарния, уния големите като орли и дето... И лъвове. Ема те това се бяха опитали да направят. Еми, да, започваме с трето място. Искаш да кажеш за това, за погрева лъв е грифон. А, да, също. Така, втората тема ще бъде боксинг ринг, прилеп, скейтборд, погостик, тенис. Тенис. Mm. Айде да направим тенисист. Само че... Сега ще видим. Оп, това е единия крак. Не бе, скорт, тенисист само. Земята да направя трева поне да има. Човек, много време ще изгубим за тая трева. Не, няма да е трева, чакай, ето. Аре, дай ми да ползвам нещо, игра. Не, това е скандално, тя по ми дава да ползвам нищо. Аре бе, братле. Оле, това трябваше да е с... Я щупи това нещо, щупи това нещо. Ма кое да щупи, в смисъл, добре... Чупа. Е, ти чупиш също. Добре, да направя втория крак, ето тук. Не, кър, другия му крак ще бъде във въздуха, стой. Чай ще го опитам да му да помогна с въздуха.
Насам, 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 на другата страна. Аз малко... Така го почна. Насам, добре. Чакай, аз ще го почна. Не, не, на тука, на тука, на тука, ето ти го. Така. Ето тук, ето ти го другия крак. Ти си го довърши, ако искаш. Защо не го направи на другата страна? Не знам, на тука ми е удобно. Така. Аз сега ще му направя панталонките. Мале, дано стане човек само, дано стане човек. Моли се на Господ да стане човек. Да стане пилигрим, кой знам. Сега това нещо трябва да го слея под формата на къси панталонки. Я видим сега дали ще стане работата. Или ще стане... някаква боза. Нагоре ще го опъна с... О, ще го опънеш ли? Внимавай с опъване. Внимавам аз. Ще му направя гадки месец тя крак, човек. Чакай. Исках само да ти пусна оформлението, пък вече ти си натам. Така... Добре, това му е тениската. 4 минути. Така. На тук ще му бъде единия ръкав. Да се да помогна с другата ръка. Назад, назад другата ръка, защото на тука играе момчето. В тази ли ще... Да, да, в тази ще е хилката. Тука ще е хилката. Мале. Дано не стане много щупено. Буцай, строй. Строй се, преброй се. Нямаше ли да е по-лесно да направим с къси ръкави? Е, къси ръкави са! Ти сляп ли си? Трябва ми черно за хилката. Черна вълна! Оп. А не, тук е много дълго. Така... Добре, горе-долу направих правна дължина. Не мога да стана, не мога да стана. Монстър, ела напри една топка! Идвам да направя една топка. Чакай някъде... Да... Не, не, това ще го правя, това ще го правим, имам супер идея. Усти го не, това. Не бе, аз слагам топката, отделям си я топката. Ей, какво цъкнах заради тебе, че ми притесни, бе. Мале, тази хилка е много крива. По-малка, бе! И по-напред, малка, зелена! Малка, добка, прямо хилката прави! Чакай, бе, първо си оформям тук да ми е. После ще слагам зелено по нея. Мани ме устай ме намира. Искам да видя формата, каква искам да е първо. Абе, нямаш ли стълби, бе? Чакай, стълби. Чай малко, че... Това е... Тотално фъкъпнато. Охо! Глава! Тук има главата, тя съм, аз ще направя много готина топка. Моля те, ти си. Вярвам в тебе. Че можеш да направиш нещо толкова елементарно. И разбира се ми ме блоква да не мога да взимам определени материали, направо ще щупа нещо. Оле майко мила. Васе, не мога да я направя зелена топката, но ще направя брутално. Какъв... Какъв... Устата не знам дали му стана хубава. И като цяло главата. Виж му топката. А защо не я направи зелена? Топките са зелени! Махни, бле! Виж колко пояка е така, защото не мога да... няма зелено от такова. Направи му главата като хората, погледни го на какво прилича, бе. Що не го направи поне рус? Дори му нормално носленце, какво е това? Аааа, да бе! Гащите! Чай ще му сложа колан да има. Да бе, да бе, ето какво забравих, бе. Нос. Аз забравих просто.
Я виж, така харесва ли ти? Бе, отвратителен е, ама става. Е, устата, каква да му я направя? Виж колко му е деформирана главата. Просто сложи нещо, зъбки, буцки. Е, така може без уста даже е по-добре. Без уста, добре. Ми... Главата му е малко малка. Малко е бос, ама! Не е бос. Са... Добре. Тенисистът Алиекспрес, брат. Между другото, мисля, че ще спечелим. Да, обаче е много крив. Е, защото се разтяга човека да хване топката. Той друго да не хване. А, вау, волейбол. Бас и мрежата, брат. И че дори мрежата не успя да направи. О, ето го нашия шеф. Бъгнам я аудиото и не те чувам една секунда. Мисля, че беше готин. Той беше, ама топката трябваше да е зелена. И той е направил тенисист, ама мацка, я гледай. Тенис хилка само, и то откъсана. Това е това? Октопод срещу октопод. Уа, това е брутално! Да, да се надяваме, че хората не са разбрали какво е. Бах изпушното. Да, това е по-скоро хеликоптерна площадка. Нещо другото. Беше по-скучно. Еми, или първо, или второ място, за жалост. Защо за жалост? Е, защото не искам октопод. О, виж, бутче. Да печели, да. Бутче срещу друго бутче. Хилка срещу... Хората наистина ги е страни да не направят. Но виж, мрежата е яка. Тикви. What the fuck е това? А, пак човек тенисист. И бах ти ръцете, брат. Лопата не. Срещу... да, това вярваме лопата. Ех, неговата семка, бе! Втори сме! По-добра се ще направи! Тяхното е било по-лесно за направа. Слон, градина, скейт парк... Слон. Еми... Почваме да правим слон. Сега колко ще е слон, един господ знае. Ау, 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 какво правим? Правим слон! Така. Трябваше да направим оня слона с големите уши, дете ти, бе! Е, не съм се усетил, съжалявам. Правим друг слон. Добре, сега, какво, какво гледам в момента? Това, което... Това му е крака. Не можа ли да го направиш съразмерен? Да, съразмерен е. Чакай, чакай, това предницата ли, кое задницата ли, страната му ли? Това му е предницата, това му е предната част тука. Ушо, ама защо си направил толкова некатърно? Чакай, ще му направя главата, махай се. Добре. Само нека не знам как ще го издигам ти глеко си направил, тук направил си го съсипал другия слон. Нищо му няма. Много му има. Не е нищо. Ще му тура ли бивни? Е, ще му туриш бивните много ясно. Ама... Трябва да видя как ще му надебеля крака. Може би като го запълниш. Това е добър старт. Васе, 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 Васе. Ето, ето, стана супер, да стана супер, стана супер крака. Погледни. Главата му хаде шатура, ме. Колко отпред... метрова глава искаш да го направя? Осъзнаваш, ето бе на тука! Главата спрямо тялото. Ето! Ето насам! Абе, между краците не мога да има нищо, бе! Не това не е напред, бе! Това е настрани! Странична гледна точка! Защо ме излага тогава? Каза ми, че това е предницата, бе! Да, ето това! Тука е предницата! Ще ударя. През монитора. Пах! Пах ти бавното създание, бате! Ти си бавно създание, как ме лъжиш, бе? Аз не те лъжа! Поправя му друга как, правя му предницата. Аз му правя... Аз му... Изтири това нещо. Изтири това нещо, ще изчупа главата. Аз му правя друга крак. Не ми да му почвам главата, просто макам. Ето, ето, отбелязах ти! Добре, добре. Слон такъв! Ще направиш, само за да не тръгнеш посоката, на която аз се тръгна. Всичко ще направиш. Не! Ти си неразбран. Ти е един широки бузи, вата да, му, да ти е тъп. Че е тъпост. Айде, прави го, милия слон. Не стига, че го направихме от... Камък. Мъртвец. Давай. Ай, пичо е. Тото слона нищо не прилича. Ще заприлича. Така, почвам кубота. Не, те, трябва да направя главата. Аре, бе, стига пада от небето. Небесен панари. Така. Не, не, сега да му купирам двата крака. Ще е цяло чудо.
А, май стана, бе. Друго ще е чудо, ще видиш кое ще е чудо. Май стана. Е, така сега да го запълня. Да, даже това стана по-добре като чили. Оле-ле, Васко, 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 какви ги вършиш, бате, Васко? Аз съм ти виновен. Абсолютно ти си виновен. Не, абсолютно аз не съм виновен. Съсипа слона, бе. Ти съсипа слона! Абе, ти нормален ли си? Изглежда се едно държи тук. Чакай, го правя малко. Еми той да, малко е такъв... От цимент! Не от тия скулптурите. Сега някой ще е направил... Сигурно не знам какъв слон. Нашия е повреден още от създаването, така че... Тихо ся! Оле, тука бате е отслабнал рязко. Е, не бе, то не ми дават да ползвам материали, бе, брат. И после не ползвай... А, не ползвам. Е, това ще ползвам, защото няма. Да, знам. Точно взимам също... Него и не ми дава да го ползвам и него. Ами добре, бяла вълна, съжалявам, няма как. Е, не бе, стига бе! Всички други цветове за бивни не ми ги дава да ги ползвам. Кварц! Разбираш, не, да. Кварц! Не, боже! Може, аз съм ползвал кварц. Лаки. Така, отзад задника не знам как да му направя обаче. Да мисли за задници на слонове, ей. Знаеш кога ще му направя един трон отгоре? Сега въпрос е... Няма му главата, докато аз му правя останалите пръскоти. Въпросът е дали ще ми даде да го изпълня. Времето. Ето не така... Не, ако даде, даде. Ако не даде, не дам. Съм казал аз. Добре, шефе. Ей. Ако можехме да направим и Аладин... Не би трябва Аладин, Аладин е юзлес. Аутейтнат. Ехехе. Класика, Disney, класика. Дисни принц. Yes. Абе ти тоя слон си му направил горкия да не може съществува, бе. Преспокойно може да съществува. Мале, нямам време. Да имаш. Нямам! Да имаш. Васко, главата. Какво за главата? Учете. Нямаме време. Напреги. Ела му служи. Чу, чу. Оле, вой маняк. Оле, вой маняк. Вой си ти. Оле, учу! Защо? Избрах черно. Сигурен съм, че натиснах черно. Къде са му ушите? На нашия. Прибрани са, приеми, че са прибрани. Просто не се услуша в момента. Мате, добре, че другите са извънземни кораби. Е, виж, трябваше ногти да му своиш. Е, такива готини, виж как му го следва. Е, трябваше. Натих за стол, футюрте, ти сложи на гърба. Това ще спечели. Той е направил Аладин, да, виж. Е, това е... Изглежда като глиган, бе. Ще глиган с гедрек отпред. Значи не е най-зле. Леле, фул шок. О, Мира! Какъв е това кракен, бе? Това е Веном! Това е Веном! Не! А е Октослон. Плача. Пич, това има най-големия шанс за спечели, да си кажа. Чакай, лошо ми става, лошо ми става. Забелязали ли нито един слон нямаше уши като хората, само един до сега. Това беше един без уши като хората. Това е Мики Маус. Пак Мики. О, не, това е плохо. Това е мръвоято плохо. Не! Какво си ти, бе? Брат! Това е, не знам. Това си отворил. Това е мила мръвоят, отново мръвоят някакъв. Ох, чакай, лошо ми е. Не, не се бавам. Виж нещо по-нормално. Лошо ми е. Това е просто глист. Дишай. Издишай.
Тя даже са си го затруднили, направили са го настрани по диагонал. What the fuck? Слово са шапе. Яба... Квадратен, типичен Майнкрафт. Даже и вход има към него. What? Wow. Трети! Трети! Днес заслужахме... Не видя ли другите? Извинявай. Е да, нашите бяха по-добри. Нашия беше по-добър. И така, за жалост днес не успяхме да вземем нито едно първо място, но и трите игри бяхме в топ 3. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!